Според изчисленията на математика професор Николай Витанов, реалният брой на новозаразените дневно е 9000 души, защото една трета от случаите не се регистрират. 10 заразяват 13. Неприятното е, че числото е над 1,3, вече 5-6 ден. Тоест две седмици така и всичко гръмва. Тоест здравната система замина. За да дадат ефект мерките, трябва да са насочени към това да се намалят контактите между хората. Зеленият сертификат обаче не прави това. С тези мерки ще се стимулира вакцинационния процес, но краткосрочно. По мое изчисление още около 400 000 човека биха могли да се вакцинират, след което ще, не съм казал, че вакцинацията ще спре, но ще възникне проблем, тъй като ще се изчерпат тие, които имат желание и ще трябва да се вземат допълнителни комуникационни мерки, за да се активират останали. В същото време натискът върху здравната система нараства. Все повече болници в страната работят на предела на силите си. За неосложнени пациенти имаме само две свободни легла, женски, като едното е без кислородна точка, а за осложнени пациенти имаме само едно свободно легло към този момент. За днес до 14.30 часа в лечебното ни заведение сме приели 11 човека, всичките са невакцинирани и всичките са с осложнения и са за болнично лечение. Изключително е голямо натоварването. А според вирусолога професор Радостина Александрова е много важно хората да осъзнаят, че вирусът не е за подценяване, тъй като има и случаи, при които хората с тежък COVID имат висок брой на антитела, които не им помагат. Към момента ние няма как да определим дали тези антитела са достатъчно защитни, какво е нивото на антителата, което би могло да осигури защита. Така че това наистина е един голям въпрос, който се задават да хората в цял свят. А идеята за тестването на децата два пъти седмично в училище, за да се върнат по-бързо в час, се приема различно от родителите. Ако ние възрастните успеем да поговорим с децата си, спокойно да им обясним, както като родители, така и като учители, децата ще го приемат спокойно. Аз също имам доста въпроси все още, независимо моето убеждение, че е необходимо да се тестат децата. Тогава и ние ще подготвим децата си спокойно. По думите на Яна Алексиева, не е ясно и дали родителите ще успеят да се обединят и около това децата да се върнат присъствено в клас.